Какво ви води днес в Хисаря? Ами ние без Хисар не може. Вече няколко години, 3 години подред, ние идваме и се явяваме. Тук много ми харесва. И най-важното фестивал, който има страхотна организация, прави много записи, видеозаписи, които се излъчват по много кабелни телевизии и ние се виждаме по най-различни телевизии. Така че благодарим на вас и на цялото ръководство и на екипа за всичко това, което го правите за българския фолклор. Имаме много участие в световен европейски шампионат много години, но в жива вода за първи път участваме. Как се чувствате днес? Много щастливи. Винаги, когато сме на сцена, сме много щастливи, много емоционални. За втори път е нашето участие на този фестивал. Какво ви върна тук? Може би съхраняването, разпространяването на българския фолклор и хубавата природа. За четвърти път идваме в Хисаря. Много ни харесва и затова всяка година си идваме тук. Пожелавам на всички успех и успешно представяне тук на фестивала и повече награди да се получават. Добър вечер, скъпи участници, гости и жители на град Хисаря. Започва официалното откриване на 10-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2022 година. Тази година участие в шампионата ще вземат близо 160 фолклорни групи и индивидуални изпълнители. В рамките на 2 конкурсни дни, тук на тази сцена в Народно читалище Иван Вазов, изява ще имат творчески състави от всички етнографски области на България. Организатори на Балканския шампионат по фолклор са община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря и Еврофолк Академи. Уважаеми дами и господа, сега бих искала да ви представя официалните лица на сцената. Инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Господин Калуян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Журиращата комисия на Балканския шампионат е в състав: маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент, господин Валентин Халваджиев, хореограф, госпожа Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Уважаеми дами и господа, участници и художествени ръководители, добре дошли на 10-то юбилейно издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2022 година. Благодаря ви! Тук искам специално да благодаря на всички вас за вашия труд, който полагате, за да бъде българския фолклор жив. Вие сте хората, които го съхранявате и предавате на идните поколения. Благодаря ви от името на нашата публика, от името на нашите гости за това, че поддържате българския фолклор е жив. А докато е жив той, България ще бъде жива. Пожелавам на всички участници на добър час и успех. Благодаря ви. Уважаема госпожо Ганева,
господин Топозлийски, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители и гости. Чест и удоволствие тази вечер да бъда с вас. Тази година се съчетават няколко годишнини. 25 години от първото издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. 20 години от създаването на музикални празници Еврофолк. 15 години от учредяването на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. И 10 години от създаването на Балканския шампионат по фолклор. Но също така 10 години от кончината на създателя и инициатора на всички тези форуми Илиян Николов. За вече четвърт век във всички тези форуми и инициативи се даде възможност на стотици хиляди поддръжници и носители на живото културно наследство да го представят, да го показват и да го предават на следващите поколения. Благодаря на община Хисаря, че помага всичкото това нещо да се случва на тази сцена в един от най-красивите български градове – Хисаря. Уважаеми господин Николов, господин Топозлийски, уважаемо жури! За мен е удоволствие да мога за 10-та година да кажа на всички вас добре дошли в Хисаря. За пореден път на тази сцена ние виждаме устрима на българина към онова, което носи в сърцето си. Виждаме шарките на българските носии, те са цветни, като цветята през пролетта. Те носят слънчевите лъчи в себе си. Но виждаме и устрима на децата, които все повече запълват тази сцена. Това значи, че от година на година има приемственост в българския фолклор. Пожелавам на всички участници успех, но най-вече здраве, за да бъдат тук и следващата година. И официално откривам 10-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря 22 година. Обявявам фолклорния фестивал за открит. Malo selo rano
Много съм удовлетворена. Първо, че с обновената група отново можахме да спечелим златния медал и номинация за Гран-при. Обновена група, обновен репертуар и с тези трудности, които и тази година имахме с пандемията, успяхме да се подготвим и да се представим по най-добрия начин. Но вие имате история тук в град Хисаря. Не за първи път печелите номинация в рамките на Балканския шампионат, нали така? Да, миналата година също и спечелихме бронзовото отличие на Гран-при, за което много благодариме. И сега отново сме номинирани. Билчинче също вече 10 години. Интересното за тази група е, че тук имаме много голям диапазон на възрастови групи на деца. Най-малкото ми участник е първи клас, а най-големият участник в момента ми е в 11 клас. Но е хубавото, че успяваме да се сработиме, да научиме как се изпълняват автентичните песни в Самоковския край и печелиме награди. Трудно ли се влиза във вашата група? Какви са изискванията ви, когато приемате деца? Трябва да имаш определени гласови данни и да бъдеш отговорен и сериозен. С какви песни се представихте тук? Предимно от нашия регион, например Йордано Моме, я вземахме от Алино една песен. Тази другата песен я вземахме от говедарца Тръгнала трънка Тодорка. Така че гледаме да поддържаме местния фолклор, който ще слушаме от бабите. Като начало, нека да се представите за нашите зрители. Аз съм Наталия. Нина. Борислава. От кога сте трио момичета? Ами, горе-долу вече 2 години. Като дует с Борислава от 7. Днес спечелихте едно от най-високите отличия на този форум. Как се чувстваш, когато държиш в ръцете си златен Орфей? Ние много се радваме, защото в принцип пеем поп песни и рядко фолклор. И се радваме, защото точно тази награда, точно с тази песен печелим. Изпълнихме Вечеря и Радо на 3 гласа. Това е, може би, най-специфичното, да. Много време ли ви отне подготовката? Не. На сцена 5-6 пъти сме се изявявали с тази песен, но лесно ни се получават нещата. Да. Бихте ли опитали с друга песен, пак в трио? Да, ние имаме и други песни, само те не са фолклорни, но имаме други песни, с които сме се изявявали на други различни конкурси. Какви по-големи отличия, участия в България или в чужбина имате? Като трио основно участваме на конкурси в България и не сме се изявявали извън България. Да, сме взимали друг път Гран-при, голямата награда на един конкурс в Димитровград, Златен извор. Какво си пожелавате за в бъдеще? Какви са мечтите ви? Ами може би да продължаваме да се изявяваме трите. Да. И още по-големи успехи. И така. А иначе приятелки ли сте? Да. Да. То мисля, че се личи, че сме най-добри. Да. Благодаря ви, до нови срещи, имайте успешно фестивално лято. Благодарим. Че съм бил ходил, че съм бил ходил, че съм бил ходил, мори по чужди порти. По чужди порти, по чужди порти, по чужди порти. Радо и на Вашана. Учи се, мило, мами,
се запознаем, като че ли за първи път този хор участва на сцената на Балкански шампионат по фолклор, така ли е? Така е, да, точно така. В малко по-друг състав преди години също е участвал и с друг ръководител, но в този състав и с мен като ръководител за първи път участвам. Какво ви доведе тук? За шампионата знам отдавна се каним. Пандемията малко ни попречи да се явим и в предишните години и затова сега решихме, имахме голямо желание и затова решихме да се явим вече тази година, подготвихме се и решихме да покажем какво можем, какво сме научили и най-вече любовта към песента и към това, което правим. Всички тези жени тук са любители, тях така желанието за пеене, любовта към музиката ги води в този състав с едно голямо желание и така непрестанен интерес. Хора съществува като хор от много години, но в този състав е от около 5-6 години. Какъв репертуар поднесохте на зрителите в Хисаря? Репертуара ни беше смесен, така да си каже. Представихме една обработка на народна песен "Я изгрее слънце" и две класически песни, валс от Штраус и валс от Шостакович, които така с много голямо удоволствие изпълняваме от известно време и са едни от любимите ни в нашия репертуар. Аз се чувствам морално удовлетворена, защото след 2 години време, когато не сме се явявали на този фестивал, сега от 1 март ние решихме всичко възможно да направим, за да подготвим този репертуар, за да можем да се явим тук и да спечелим. Сега сте доволни, предполагам? Доволна съм, разбира се. Хората направиха от невъзможното възможно, за да можем да си представим. Моите хора са много отговорни. Освен че са много музикални, те са и много отговорни. И затова всичко правим заедно. Тайни нямаме. Сме добър колектив, което води до този резултат. Колко години участвате в Балканския шампионат по фолклор? От първия момент, през 10 години най-вероятно, да. Какъв репертуар представихте на сцена? На сцената представих един репертуар, който е конкурентно способен. Това е "Тракио моя", по моя музика. Направихме я по нов начин да звучи. Успяхме да го направим. И като втора песен беше
песен родопска от нашия край, родопския край. И третата песен беше, което е всъщност балада за клисура и се казва Безсмъртие. Мисля, че с този репертуар ние спечелихме, защото го направихме, според мен, разбира се, направихме го точно както искахме да прозвучи. Благодаря и на Богдан Траков, който направи всичко възможно, нали, след разни перипети, здравословни и така нататък. Но той се справи прекрасно на този фестивал и за което искрено му благодаря. Благодаря му и целият колектив. Благодаря също на Георги Чолаков и на Ели Григорова, защото всичко възможно направиха да се явим на този фестивал и да заслужим отново името, което заслужаваме, и най-вече да защитим имиджа на вокална формация Орфей. Формациите в нашето читалище са различни градски формации. Имаме духов оркестър, имаме смесен хор, които са с над 70 годишна история и двата състава. Имаме вокална група Радиан, която чухме тук, два театрални състава, литературен клуб и школа ударни музикални инструменти за деца. Трябва да уверя зрителите, че всичките ви формации, които днес чухме и видяхме на сцената на Балканския шампионат, показаха високо качество на изпълненията. Как го постигате? Ами с добри ръководители. Художествените ръководители, диригентите са хора професионалисти, хора с отношение към изкуството, към музиката. Така че традициите са много живи в нашето читалище, в нашия град. Много обичани са тези ни състави, затова сме ви ги довели да ви ги покажем и на вас. Какъв репертуар изнесохте на тази сцена? Това са панагюрски народни песни, обработка на Делчо Ладивчев, който преди 70 години основал смесения хор. Как успявате да управлявате толкова много хора? Имаме дисциплина, желание за пеене. Какво ще се пожелавате за тези хористи? Какво искате още да постигнете с тях? Пожелавам преди всичко да са здрави, друго всичко можем да постигнем с работа и постоянство. Получихте една от най-високите награди, които дава този форум, номинация Златен Орфей, която ви дава право за участие в разпределянето на наградите и в крайното класиране на шампионата. Тук се състезават 160 групи. Вие сте от носителите. Тази награда е голяма оценка за смесения хор, тъй като това е хор за патриотични песни. Това му е една така първа изява в чисто фолклорен фестивал. Беше предизвикателство да се появят и наистина е оценка за самите изпълнители.
сме щастливи, че дойдохме и се представихме достойно. Наградиха ни, от което сме много щастливи всички. Зад мен са наредени жените от ансамбъла. С тях работим доста дълги години, 37-38-та караме вече и резултатите мисля, че са на лице. Представихме се достойно, дано и за в бъдеще така да се представим. С какъв репертуар се представихте тук? Тук разнообразен репертуар, смесен от всички фолклорни области. Това е репертуара на ансамбъла. Не пропускаме нито родопска, нито тракийска. Основни са обаче тракийските песни. Добруджанска, северняшка, всички области и гледаме да са хубави песни, изработени, да зарадваме публиката. Журито ви удостои със званието маестро. Дипломът за него ще бъде изпратен до община Първомай с молба да бъде връчен официално. Как приемате и тази лична награда? Много съм изненадана първо и след това много щастлива, че ни дадаха тази оценка. Благодаря ви много, дано да продължаваме и нататък. Това е Петър Тенев, да. С него работим доста години заедно и много сме доволни и двамата, че нещата се получават. Има хармония между всички. И като хора, и като музиканти, и като въобще сме колектив, да, те го казаха. Не сме се виждали с вас повече от 15 години. Спомням си участието на съставите от Първомай на сцената на Балкан Фолк във Велико Търново. Първият Орфей го взехме, това е втория. Тогава аз бях ръководител на ансамбъла, но ние си подаваме топката. Един и другия, така че... Всички сте можещи хора. Следващия път заповядайте с танцовия състав. Задължително. Преди всичко да поздравя всички, които организират този фестивал. Ансамбълът съществува вече от 30 години, с леки прекъсвания, самото начало още, като от 15 години вече не сме прекъсвали участията си, освен по миналата година заради пандемичната обстановка. И за това за нас е много голямо удоволствие доставя и да изпълняваме автентични песни от нашия регион. Аз държа да ви поздравя за този избор да изпълняват именно автентичен фолклор, но искам да подчертая и тази приемственост, която поддържате в състава от 5 годишни до...
От 5 годишни, другата цифра не ми се казва, но може би над хубава младост. Да. При нас приемствеността е на лице, защото тези момичета, които виждате до мен в момента, даже са били колкото най-малката ни изпълнителка, която в момента е на 5 години. Това момиченце също беше на 5. Да не казвам, че самата майка на това детенце е била една от първите участнички преди много години. И с удоволствие предаваме и все повече вече имаме кандидати. Следващия път ще бъдем в много по-голям състав, млади, хубави момичета и момчета, които точно ще изпълняват тези танци и обреди, даже може би и движения, които са само с характерни, пак го казвам, за нашия район, и песните. А песните са типични. Те са всичките песни, които изпълняваме, са характерни за отделни села, а ние сме всички събрани от 7 или 8 и се изпълняват изцяло само от нас. В град Хисар, чудесна програма на сцената на Балканския шампионат по фолклор. Да кажете първо за кой път с тези състави участват тук? И тук за първи път участваме и сме така възхитени от организация, от мащаба на това мероприятие и поздравление на всички, които го организират. Поздравления от нас за вас. Хайде, разкажете ни за този женски хор. Впечатлихте ни наистина. Той съществува доста години, само че аз го водя от 12 и се сработваме много добре, в смисъл атмосферата е топла, хората идват с желание, обичат да пеят, нали, и се стремим да създаваме неща, които са оригинални, нали, стремят се да усвоят обработения фолклор най-вече и местния, разбира се, автентичен. И успяваме. Като че ли то се видя, нали, днес на сцената. Получихме много добро призвание от журито, от публиката. Така че какво повече да искам. Имали ли сте изяви в чужбина, зад граница? Да, ходили сме в Македония, в Гърция, преди години, преди пандемията. Там се представихме целият ансамбъл Чепино. На какво се дължи това високо качество на изпълненията, което тук много ценим? Благодаря първо за оценката. Високото качество се дължи първо на хубавия колектив, както каза и госпожа Саздова. Първо, много е важно, че имаме много добър микроклимат там, където творим. Имаме спокойствието и настроението да правим всичко това, което видяхте на сцената. Плюс няма как да не пренебрегнем всъщност и ръководителите. Трябва добри
добър продукт се прави с добри ръководители. И на първо място образовани ръководители. Добра среща отново в град Хисаря. Поздравявам ви за това, което видяха зрителите, публиката и журито на сцената на Балканския шампионат по фолклор. Чувствате ли се шампиони? Да! Поздравления, честити награди! Нека сега да разкажете за Средногорски полъх. Кога и как започна? Средногорски полъх е създаден 2013 година. В началото започнахме с 2-3 дечица и сега имаме някъде около 60 деца. Момчета и момиченца. Поздравявам ви за тази приемственост, която продължавате да поддържате толкова години. Дълга е историята ви в музикални празници Еврофолк. Колко орфея имате? Златни орфеи. 6 номинации и един златен орфей. Гран-при от Балканския шампионат по фолклор през 2019 година. Да припомним на зрителите, пожелавам ви успех в крайното класиране на това издание на шампионата. С какъв репертуар се представихте и спечелихте съответно награди? Ами днес се представихме с компилация от произведения. Първият танц, който представихме, беше Копаница на Кирил Харалампиев. Втория беше джиновски танц по хореография на Десислава Иванова. Трети танц беше Жопски моми също по моя хореография. И финала, с който завършихме, беше на Маргарита Дикова Шопска сюита. Фрагмент.
Поздравления! Отново доказахте, че можете и тук на сцената на Балканския шампионат по фолклор, където гостувате за първи път, мисля. Да, тази година за първи път гостуваме на Балканския шампионат и сме възхитени от гостоприемството на Хисаря. Преди по-малко от месец вече сте любимци на хисарската публика. Преди по-малко от месец бяхте във Велико Търново, където също завоювахте едни от най-високите отличия. Как действат те на състава? Действат доста мотивиращо, както ви казах и тогава. Предстоеше да покажем този стар танц на Димитър Манов, който не беше игран дълги години, който подготвяхме. Изпълнихме на неговия юбилей и така след почти премиерата се радваме, че можем и да го изиграем на сцената на Народното читалище Иван Вазов в Хисаря. Благодаря ви, че направихте този избор, изпълнихте точно този танц. Да припомним от историята на фолклорика, кога и как я създадохте, колко души обединявате? През 2006 година създадохме школа по народни танци фолклорика, а самия ансамбъл създадохме 2010 година. С идеята онези любители танцори, които биха желали да се докоснат до красотата на българския фолклор, който е в по-обработен вариант, да могат да го осъществят като мечта. И така, всъщност се зароди идеята да направим ансамбъл. Изключително съм благодарна за това, че в нашия екип имаме изключителни професионалисти. Мариана Зафирова, Георги Павлов и новите попълнения Даниел Николов, както и останалите колеги, които също са отзад в редиците, няма сега да изброявам, но всички те много помагат. Казвам професионални колеги, които в свободното си време и искат да танцуват и те всъщност дават много дух на нашия колектив и дават добра посока, в която да вървим. Нека да чуем как се радва фолклорика. Добър вечер, скъпи участници, гости и жители на град Хисаря. Поставяме началото на официалното закриване на 10-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Равносметката. 2 целодневни концерта с общо времетраене над 20 часа и с участието на близо 160 фолклорни групи и индивидуални изпълнители от цяла България. Сега, уважаеми гости и скъпа публика, ще поканя пред микрофона госпожа Пенка Ганева, която ще отправи поздрав към участниците от името на домакините от община Хисаря. Заповядайте, госпожо Ганева. Скъпи участници, уважаемо жури, господин Николов, господин Топозлийски, благодаря за това, че бяхте 2 дни на сцената на Народно читалище Иван Вазов в град Хисаря. Благодаря на всички, които от душа и сърце се раздадаха на тази сцена и показаха, че пазят българския фолклор, непокътнат в годините и го предават от поколение на поколение. Благодаря на всички за това, че 2 дни вие направихте Хисаря сцена на най-прекрасното мероприятие, където показахте, че българщината продължава да бъде жива и ще продължава да живее и занапред. Благодаря ви още веднъж от сърце. Благодаря. Благодаря на госпожа Ганева. Сега, уважаеми дами и господа, настъпи моментът, в който да бъдат оповестени резултатите от крайното класиране на 10-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2022 година. Започваме с връчването на специалните награди по 3 основни критерия за оценяване на сценичните изяви. По критерии ниво на сложност и техника на изпълненията е отличена вокална формация Орфей град Пловдив с художествен ръководител маестро академик Виолета Ковачева. Съставът участва в първия ден на шампионата и отпътува, затова наградата ще му бъде изпратена.
Специален диплом по критерии визия, представяне, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар е определен за женски народен хор при представителен ансамбъл за народни песни и танци Чепино към Образцово народно читалище Свети Кирил и Методий 1905 град Велинград с ръководител Ели Саздова. Следва да научим кой от номинираните журито е отличило по критерии сценично поведение, поведение, излъчване, артистичност. Диплом по този критерий от регламента на шампионата ще получи смесен хор към Народно читалище Виделина 1865 град Панагюрище с ръководител Анета Калпакова. Наградата връчва маестро Георги Янков. Следва специалната награда на телевизия Еврофолк. Отличието е за детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков, с ръководител Даниела Георгиева. Съставът получава безплатно заснемане на видеоклип от екипа на Еврофолк ТВ. И група Белчинче отпътува. Следват специалните награди на организаторите на шампионата. Специален диплом и плакет от Народно читалище Иван Вазов 1904 ще получи певчески фолклорен ансамбъл на град Първомай с ръководител Кичка Петкова. Наградата ще връчи госпожа Стоянка Ангелова, председател на читалището Домакин. Втората специална награда е на община Хисаря. Диплом и плакет ще връчи инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Наградата е за танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман, с ръководители Десислава и Мариела Иванови. Специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ е за трио Наталия и Борислава Гайкови и Нина Мушевска към Сдружение 15 туалета град Хисаря. Наградата връчва господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Време е да бъдат обявени и първите 3 позиции от крайното класиране на тази годишното 10-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Третото място заема фолклорен ансамбъл Изворче Крумовград с ръководители Катя Чолакова и Митко Карамфилов. Съставът получава бронзовия медал и бронзови орфей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Наградите ще връчи господин Георги Топозлийски, директор на шампионата. Тъй като днес ансамбълът отпътува за родното си място, получава ги техен приятел госпожа Радка Костова. Второто място на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода журито определи за камерен хор маестро Георги Атанасов, град Карлово, с ръководител Първолета Юнакова. Съставът получава сребърния медал и сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2022 година. Наградите ще връчи инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Първото място на шампионата тази година заема представителен ансамбъл фолклорика към Школа по народни танци фолклорика град София
с ръководители Евелина Павлова, Георги Павлов и Мариана Зафирова. Наградите ще връчи господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съставът получава златния медал на шампионата, приза Гранд при Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година. От името на състава наградите получава техен представител госпожа Боряна Добрева. Победителите получават и чек на стойност 1000 лева, осигурени от община Хисаря. Чекът връчва инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Уважаема госпожо Ганева, господин Топазлийски, уважаемо жури, уважаеми участници и зрители. От видяното на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода съм убеден, че предаването на живото културно наследство на следващите поколения е осъществимо. Общества, които пазят културните си ценности, които пазят корените си, могат да просъществуват и успешно да се развиват в бъдещето, уповавайки се на съкровищницата на своята култура. Искам да благодаря на община Хисаря, която вече 10 години неотлъчно стои зад гърба на организаторите, на читалище Иван Вазов, на журиращите комисии, на организационния екип и разбира се, най-много искам да благодаря на всички участници, които дадоха своето доверие. Си пожелаем до година по същото време отново да се видим щастливи тук. Официално закривам 10-то юбилейно издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2022. Да сте живи и здрави и до нови срещи! Пожелавам на организаторите наистина този фестивал да просъществува. Той е важен, той е необходим и е желан. Аз ще им пожелая да дързят в същия дух. Нека да има сцена на всички, които искат да се изявяват в различни жанрове, както в автентичния, обработения фолклор и все така напред и нагоре. Ами пожелаваме още много юбилеи да празнуват, дълголетие. Фестивалът, шампионата е прекрасен и дава изява на различни групи, на различни категории, така че пожелавам успех и дълголетие. Да бъдете живи и здрави и да продължавате тази хубава традиция, да има фолклорни събития, да може да оцелява българският фолклор. Са още десетилетия да празнувате, да отразявате и да ни каните, да имаме сили да дойдем с по-млади състави. На много е лето да ви пожелаем!